Здравейте. Това вече Иван Гешев официално не е главен прокурор. Въпросът е какво правим от тук нататък, обаче според вас този Висш съдебен съвет има ли легитимността да избере следващия главен прокурор? Знаете, има образувано конституционно дело. Първо трябва да видим дали то ще бъде допуснато за разглеждане и конституционно се ще каже дали е легитимен. До този момент имаме ясно разписана процедура в Закон за съдебната власт. Трябва да се избере в 7-дневен срок, мисля, че беше заместник, който да ръководи прокуратурата до избирането на официално нов главен прокурор и се трябва да започнем процедурата по избор нов на главен прокурор, която продължава доста дълго време. Но къде стигнахте с работата си за вашия законопроект за конституционни промени? Няма промяна, знаете, трябва. Ние имаме разписани идеи, които предстои да бъдат обсъдени с всички политически партии, които желаят това. БСП отказаха, т.е. кой остава? Останалите. Поканихте ли ги? Мисля, че сме изпратили официални покани до всички. Кога ще бъде избран новия главен прокурор? Преди тези промени или по-скоро ще изчакате след? Ще има ли промяна в парламентарната квота? Вижте, ние няма от парламента, няма как да казваме на Висшия съдебен съвет какво да завърши. Има ясно разписани процедури. В 7-дневен срок трябва да се избере заместник, който да води прокуратурата до избирането на нов главен прокурор. И отделно от това, те трябва да започват процедура по избор на нов главен прокурор. Но избор на нов главен прокурор принципно продължава доста дълго време. Процедурата продължава минимум 2-3 месеца. Дали ще стигнем до конституционни промени, до момента, в който процедурата се развие така, че да може да евентуално нови реформирани органи да изберат новия главен прокурор, предстои да видим. Всъщност това е и най-важното в момента, което трябва да кажем. Да видим дали тези обстоятелства в момента ще променят по някакъв начин мотивацията на другите политически формации за конституционна промяна. Това е нещо, което трябва да се случи. Очаквате ли мъжко ръководство на прокуратурата да поеме нов курс и, например, да кажем, да отиде имунитет? Аз няма как да гадая какво ще се случи. Ще видим какво ще бъде избран, ще видим каква политика ще следва. Но всъщност всички институции в страната, това поне се радвам, че осъзнаха, че овластяването на фигурата на главен прокурор с толкова много правомощия всъщност е изключително проблемна. И всички, доколкото виждам, са стигнали до заключението поне на думи, че трябва действително да се реформира тази. Това осъзнаване или фигура. Политически акт беше отстраняването на Иван Гешев, тъй като видяхме едно доста бързо отстраняване. Разбира се, остават въпросите, защото, знаете, имаше доста добре мотивирани искания от бивши министри на правосъдието, от госпожа Надежда Йорданова, от господин Юнаки Стоилов, с които почти с единодушие тогава беше отхвърлен всъщност предложението за отстраняване на главния прокурор. И сега в една скоростна процедура го отстраниха, като твърдят, че всъщност още тогава са имали някакви съмнения върху функцията и пътя, по който е поел тогава вече бившия главен прокурор. Това са въпроси, които стоят и за това с още по-голяма сила всъщност ние трябва да се борим за независимост на съдебната власт и реформи, които ще укрепят това. Според вас това ли беше най-резонната причина да бъде освободен Гешев? Аз да го искам тук. Или има други по-резонни? Вижте, аз няма как да документирам това нещо. Трябва да документират хората, които взеха това решение. Според вас някои от заместниците на Гешев трябва временно да изпълнява длъжността или друг прокурор да бъде избран, тъй като такива мнения са. Това ще реши Висшия съдебен съвет. Знаете, съвсем дневен срок трябва да реши. Няма задължение да е някой от неговите заместници. Благодаря ви.